Marta. Къде е Станчо? Аз те скубинки не мога баря па камбули да игра. Ама Деляне, това такава. Чакай, бе, сега. Ял си лети малко, бе! Ял слетиш. Слети писата. Дидо! Ял си ли малко? Не, другото. Той Дилян само ме разлетя. Чакай с палата. Ама! Дай ти началка, добри. Дай го да държа. Чакай, пусни. На! Ако се едно ръка успееш. Чакай, папа. Айде, къде са чуник? Абе, Валерче, аз ще играм хоро. Добре, да Ще мога да плея къде? Да. Аз ще го науча. Айде, Годино. Надигай го високо. Я снимай на... Я псете Ленино. Снимахте! Играйте без режимент. Ти па снимай си го, бре. Да. Сме да снимай. Моля, тук се събрахме. С Станчо. Усили, усили, усили. Мълчи, бе, царвул. На толки зурти, я да гледа до я също. Да, ако искаш да го такова. На толки е трудно ти. Не мога. То отвъркат кол, брат. Обаче не навъркат кол. Ти кой? Но толки я да знам, че ти зор. Валерия Горова с бра. Абе аз Делян бърка. Абе бърка, ма. Скоро го знам по друг начин. Тя да ти дай. Не! Там трябва да ме Ако те да е. Момичето не е глупо, виж къде отива. Аре, парапучлек! Някой ме удари с знамето. Ти да, коли сме да играем. Познай кой беше. Седно, че има културно по математика. Не мога да разбера да го направя. Да, танцува най-добре, нали? Адас! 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 Аз не покажа, че танцуваш най-добре от всичко. Да, робиш по-хоро. За него е Елени. Марти! Аз фана го. Купиш на колите и бед. Знаеш кое е колите? На кой ги знаме? Тук беше. Сега голямо път написал, че не им се вълно. Ек, Ей, да спирам, май!